Предаването е в развитие. Започваме телевизията Bloomberg TV България. Аз съм Делян Петришки. Предстои редовната рубрика с Ники Кискинов от Владимиров Кискинов. Рубриката Checkbox. Сега обаче Симин Демокан, изпълнителната продуцентка на Bloomberg в Истанбул, се присъединява към нас, за да ни запознае за позиционирането на турските инвеститори в очакване на критични решения, които трябва да взима турската централна банка относно лихвените равнища в страната. Bloomberг екзекутив продюсер. Изпълнителният продуцент на Bloomberg Симин Демокан в Истанбул. Симин, как се справят турските пазари преди критичното решение за лихвените проценти в четвъртък? От турската централна банка, която бе подложена на огромен натиск от страна на президента Ердоган да запази лихвените проценти ниски, въпреки високата инфлация, се очаква отново да намали лихвените проценти на срещата в четвъртък. By Turkish President Recep Tayyip Erdogan to loosen monetary policy further, despite high inflation. Лирата достигна множество рекордни дъна през последния месец поради преждевременно намаляване на лихвените проценти през миналия месец, както и поради факта, че Ердоган уволнява трима висши централни банкери, които според съобщението не са се съгласили с исканията му да се продължи намаляването на лихвите. Лирата все още е близо до рекордно ниски нива от 9,32 за долар. Геополитическите рискове за валутата също са се увеличили. Доходността от 10-годишните държавни облигации нараства, търгувайки се с 20%. Борса Истанбул обаче остава стабилна и се покачва за трети ден. Симин, thank you so much and have a great Wednesday. Симин Демокан, изпълнител от процентка на Bloomberg в Истанбул, с предварителна информация за очакванията на икономисти и пазарни участници относно решенията, които предстои да бъдат вземани в четвъртък от страна на турската централна банка. Има консенсус за намаление на лихвите в порядъка на 50-100 базови точки. В момента е 18% основният лихвен процент.